погледнем. Да, какво е отношението към войната в момента? Или по-скоро към войните, тъй като в момента знаем, че се водят две основни войни, плюс множество малки конфликти. Значи основната война, която се води, е на САЩ срещу Европейския съюз. Тя най-голямо изразяване получава на фронта между Украйна и Русия, но това не е война между Русия и Украйна, това е война на САЩ срещу Европейския съюз. Той първо взриви артериите, които захранваха с евтина суровина Европейския съюз, спихна го. Миналата година имат спад на 60% на продукцията на Германия, в резултат на което у нас спадат поръчките, защото ние сме се обвързали с тях. Тоест, реалността, която се наблюдава, е убийство на Европейския съюз. Да, ние забелязваме, че има една такава тенденция към